Супер. Ами, много, много мило представяне. Наистина от месеци, може би по-малко от месец и половина сме заедно. Обаче даже сега, слушайки те, така ми минаха през главата доста неща назад в този месец и половина. В действителност нямах никаква нагласа за срещата ни с теб, тъй като ние всъщност аз разбрах за теб в една съвсем друга конференция, която е маркетинг конференция, нищо общо с взаимоотношения. Добре, да има общо с взаимоотношения, но съвсем друга посока. И така се случи, че много съдбоносно, точно буквално преди лекцията на Ваня с моя съпруг, така имахме доста сериозен момент, драматичен. И той даже си тръгна тогава от конференцията, точно преди нейната лекция. И аз си казах, какво пак толкова, това е последното нещо, което мога да опитам, защото буквално вече се хвърляха пръстени, което не беше всъщност за първи път, но вече много бяхме на ръба. И реално тогава си записах консултация с Ваня. Това се случва в събота, не в неделя се случва това. Ние в понеделник, в неделя вечерта бяхме хвърлили хълките. В понеделник ми беше срещата имах разговор относно програмата и даже не знаех дали има какво да се спасява в тия взаимоотношения. Тотално бяха счупени. Най-абсурдното е, че сега, ако някой ме пита до ден днешен за какво, какви са ни били проблемите, са някакви супер абсурдни проблеми. В смисъл, така, други дами в програмата споделят някакви наистина сериозни неща, които, как да кажа, големи, големи проблеми, които трудно се овладяват, а ние имахме изцяло комуникационна драма. Обаче и двамата се чувствахме супер на ръба, супер необичани, неоценени от другия, неуважавани, нали, както Ваня говореше допреди малко. И какво се оказва? Всъщност трябваше ни един преводач. И в рамките на този месец и малко аз бях направо пристрастена към всичките неща, които има в програмата. Слушах видеа, четях материали, наистина бях в смисъл направо като ударена с мокър парцал от цялата тая информация, от гледна точка на това, че наистина си дадох сметка колко малко е трябвало, за да не стигаме до там и изобщо да сме си това, което си бяхме преди, да си говориме нормално, да се приберем вкъщи с желание и да си седнем да си разкажем на кой как му е бил деня. И, и точно това беше нашия казус с комуникацията, с това, че аз явно съм някакъв контролиращ човек, който иска всичко да е наред, всички в семейството са обгрижени и цялото това нещо се възприемаше по някакъв много такъв различен начин от отсрещната страна. Човека отсреща се чувстваше неуважаван, ненужен, неоценен и всичките тези мога да ги изброя всички, но наистина с много малки промени, едно с разбирането на себе си, с моето си поведение и с много малки корекции, с разбирането на това как човека отсреща възприема нещата, които казваме и правим и как ги правим. Буквално от днес за утре се промениха нещата и за което съм супер благодарна и тъй като моят съпруг също се срещна с Ваня, разговаря с нея и обратната връзка от него е абсолютно същата, че и даже може би още по-впечатление от мен. Така че благодаря ти много за цялото това нещо и благодаря и на съдбата, че точно в този момент излезе ти като лектор. Беше наистина много, много странно и много, много съдбоносно за нас. А как са сега нещата? В смисъл, ти ми беше споделяла, че преди сте били на психолог, но примерно каква е разликата, да кажем, тогава не ви е помогнал, нали, а сега и ти си съвсем малка част, още месец и половина, то дори не е минала, как се казва, цялата програма, има такива подобрения. Разкажи малко за сега след, нали, т.е. какво се промени?
как се отнася той примерно, Ами, как ти се чувстваш? сега на първо време чисто комуникацията от моя страна тотално се опитвам да се придържам към ненасилствената комуникация, както нали, я наричате, наричаме в програмата. Старая се изцяло да говоря през това как аз се чувствам, от какво имам нужда, нали, и също така се старая да уважавам и неговото пространство, в смисъл, когато той няма възможност да не го приемам, че той сега не иска да ми помогне, а че действително няма възможност в този момент и да, нали, също да овладявам и моята емоция, да бъде по-зряла, да не се сърдя и така да казвам и добре, хубаво, аз пък ще си го свърша сама тогава. И което пак влиза в този кръговрат, нали, че той вече се чувства ненужен и така нататък. И много по-спокойно той в момента нали, се опитва да прави много повече неща. Дори Това сега ще ти много кажа. е нелепо, обаче поне живеем в къща и външното ни осветление почти вече го няма от около половин година. Съответно съм купила нови осветителни тела, които той ме помоли да купя преди около половин година. И вчера, т.е. не вчера, ми през уикенда го попитах по малко по-различен начин дали би имал възможност, докато аз съм с децата, да смени осветлението и нека бъде светлина е вече. Тоест нещо дори толкова елементарно, което сега мен, примерно, допреди това ме беше яд. Сега той от тия кружки, от кога съм ги купила, той не ги забелязва, не ги такова и нали аз чакам да се сети сам. Пасив-агресив, слагам ги тези кружки на видно място, побутвам ги, разхвърлям ги насам натам, нали? Типично така пасивно-агресивно поведение, не става. И просто когато директно без емоция, без сърдене, без обвинение, ти сега що не си ги сложил половин година, му зададах въпроса и той даже с удоволствие го направи. Беше супер така, после доволен от себе си, похвали ми се, виж колко хубаво стана, тук обаче не ми достигнаха, още две трябва да ми вземеш, което беше много различно, много е различна наистина комуникацията. Той ме пита постоянно какво би могъл да ми помогне, за да ми бъде по-лек деня, което реално дори аз, когато ми задава въпроса, нямам конкретен отговор, обаче ми става приятно, че ми задава този въпрос, а, което е вследствие на разговора с теб. Сутрин така се занимава доста по-активно с децата, тъй като трябва да се извърши логистика, училище, ясла. Много по-лесно се разпределят задачите, докато преди пак сме ги разпределяли, но е било много, как да кажа, аз трябва да кажа кой какво да свърши и къде трябва да се отиде в колко часа. В момента той си знае, че има ангажимент с определени неща. Питаме дали имам нужда аз от нещо. Нали, аз ако му кажа, че примерно имам нужда от някаква допълнителна логистика, проверява как може да го направи, обсъждаме, докато преди е било много така оф, аз сега не мога, той като ми отговори така с оф и аз си казвам ми хубаво, аз ще си го свърша сама и това нещо е абсолютно беше типично за нас доскоро. В момента бих казала, че може би последния един месец не се е случвало или ако се е случвало е било нещо мимолетно, което така нещо съвсем древно, което се е случило, но като цяло доста е различна комуникацията, обаче аз исках да кажа и нещо друго, че тъй като с съпруга ми доста се успокоиха нещата, аз пък успях да си дам доста така самоанализ на какво се дължи пък моето поведение и осъзнавам примерно какви са взаимоотношенията с родителите ми, което ми е много, също много ценно. Тъй като моята майка е доста ранима душа и трудно се комуникира с нея. И сега ми предстои нали, да прекараме празниците заедно и ще си изтествам новите познания и
така новото разбиране и с нея, защото доста неща осъзнах специално нали, към нея. С децата също ми е доста по-лесно да комуникирам, така че определено във всеки един аспект, най-вече когато човек започне да разбира себе си и да осъзнава на какво се дължат реакциите на другите и да разбереш, че много, много ми харесва това, че нищо не е лично. В смисъл хората реагират по някакъв начин, не защото реагират към мен, а защото носят нещо в главата си, което ги кара да реагират по този начин и това осъзнаване много ми помага в комуникацията ми изобщо с хората.